Когато почнеш да правиш видео, кажи. Аз съм Кристиан, бай, аз съм Криската, купих се на Steam, имам TikTok, Крис TikTok 20. Абонирайте за канала, лакнете видеото, абонирайте се за канализацията и чао от мен. Да се абонира за канализацията с камбанката, за да не пропускат нови видеа. И всичките видеа са забавни, така че ги харесайте. Айде, почваме да играем. Колко го натъм? Аз парам е там и си взимам супер честа. Също с някой друг ще ми вземе супер честа и аз трябва да падам на картечката. Вече имам един кил. Брат, трима са от всякъде. Да, бъде. А там някъде е другия, да знам. Брат, аз си само един кил има. Поне ще взема лута. Да. Кое? Не знам, искам да го взривя. Гого? Може ли сега да направя кил, да ми оставяш килуете, за да направя 1000 дете, защото когато аз добивам и дава по 15. Само ме изчакай. Или ти вече те. Хора, взех златен скар от нормален скар. А пък аз от чест получих такова безплатен скин. Долу. О, че си беше. Не бе. Но това не е възможно. Да, брат, аз за мен няма никакъв чест. Мале, аз съм добитка. Хора, аз събрах всичко там. Не си правите труда, аз казах там всичко, брат. Да, бе, брат, то за мен нищо няма. Ами аз съм златен скар и си бъдълка, тъй че ай. Са, чуем. Тръгвам си без мастер. Да, трябва да си хъбя материал там. Брат, аз вече съм долу. Знаеш, просто си бил. Боби си замина. Аз се замина. Не, толкова материал изхъби. Аз имам много материал. Изхъбих толкова материал за един прост бърз. Шегуваш ли са с мен? Е, не получих малко тухли. Аз малко се позабавя. Хора? А мен нещо ми стана компютър, ти плача, ти са на компютър ми екрана, който е много. Не сега. Открих помпа, yes. Аз съм сива. Аз съм епик. Хора, аз не лъжа. Аз съм чист. Вижте. Добре. Еми, брат! Добре, аз ти имам препорът. Не, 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 аз ти имам препорът. Не,
На мен не се е случило спокойно. Гого, Боби, моите приятели са чували спокойно. И на Гого родителите съм чувал. Виж, тогава на мен си. Може ли да е за мен? Давай да сменим. Тъй като всеки има по нещо хубаво. А, имаш ли патрон за компа? Имам 10. Аз нямам. Аз тук намерих сега. Ти патрон. Кога лази там патрон? Кога лази там патрон? Чакай. За помпа ли искаш? Хора, вечера. Брат ли са? Не, не се разбираме защо. Ние не сме заедни какво сме, защо сме, откъде сме. О, синя помпа! Я гледам. Ама са 16 патрона. Много по-добро. Как ще взема, как ще взема фул демидж от 5 см сила? Брат, всеки намира нещо хубаво. Еми, златен скара си ми. Аз имам мач. Крис, ти ми дай си, ти ми дай сията ти. Кристи, ми дай сината ти МК, ще дам от злата и скача. Добре, ела. Чур с МК-та... Не знам кой си. Да. Крис, ела до мен. Това скача, да да. Чакай. Да имам по-шо си. Един страта си. И хлапче. Хора, знаете ли, че тука може да ви се правят епик помпи? Аз това го открих. Още една синя емка. Често вече си тръгнах на врага. Брат, аз чак сега разбрах, че играем арена. И аз, честно казвам. Първи лач пак. Гого, да виждаш някаква промяна в болни? И ход за мен е голяма. Ела, изчакай малко само. Ела. Гледни е там. Къде? Втори часовник. Е, да. А? За ко? И това води към тайно помещение. Ама, че си луд! А те ти трябва психиатър и то добър. Не, защото съм флагъл. Давай си трябва психиатър. Но си път трябва учител. О! Не, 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 да.
А? Правилото. Но няма такова. Такова? Хора, аз вече имам макс тухли. Добре. Ей сега. Тръгвам. Взимам материал, батко. Нали ми трябва материал, нали? И аз вече мога да бюдя на мен и на мен ми трябва материал се така. Еми, то материал ще даш, а? Да, ма малко, а да, ма малко ще ми е трудно така, защото доестика, бутони че... А сега те да си скъпа по това, защото я мина. Благодаря ти, че не издаде. Няма защо, ти се загуби харасвам. И така умре, те ще те обиди, хуля. Ох ти! Хора, знам една тайна! Знам една тайна. Какво? Всеки да ме следи. Следете му. Не, не да следа. Нали там има един продавач? Да, знам. А когато го отвориш, да си купуваш, а там май видях човек. Ясно. А сега ще го стреляме ли? Аз го сплитнах. Това не има хора, аз виждам. Маля, той при мен е. Аз му взе кръв, брат. Що? Те при мен са повече, брат. Аз съм много прост. Човека, човека! Давай, брат! Угърках, че е бомби, брат! Един му довършен, брат. Сериозно ли ще умрем, брат? Натискам Б. Дайте папки, бе. Хора, сега някой да ми забере друг стайл на кучето. 11. А, 27. Добре. Добре, отсива. Еса. Добре. Почвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 23, 24, 25, 26, 27. Покажи си всички стайла. Значи, първия... Чакай. Първия... А е този стайл. Коледен. А другия е този на Фебере. А другия Крис е нормален. Да. Ти, а онзи коледен не беше ли 11? Аз чух 27. Едно, добре, готово. Еми, това е 11. Дадо, на мен ми зарежда. Още 115 и прави дивишън 5, 2000 точки.
Брата, знаете какво, какъв хубав шоколад правя? Не трябва да правя нищо. Не, той, когато е дисконект, той не се бри. Да. Ламбургини. Да. Еми, може да не си на бюрото, а да си лежиш и да слушаш отговорите и да пишеш. Да си лежиш и да си почиваш и да си гледаш филм, когато казват отговора, такова. Да. Да слушаш. Брат, знаеш какъв вкусен шоколад на машината? Не. Не. Хубав. Даже много. Не. Скачу. Ама го вкусявам да си бъде. А? Убих двама. Брат, той на един му набих двасти, качи се на картечката и му набих глава. Другия. Значи ще са ми супер изи, брат. Протепле? Дам от моите оръжа. SMG-то и M-ката. SMG-то. Ето към имаш и пистолет и M-ка, ако искаш. Да. Да, знам. Аз съм куче, мога да бягам много. Така че тук има хора, брат. Брат,
кемпи же... Давай, брат, ту с кемпи. Брат, поне имам 2 кило и почти, и почти съм на 1900. Добре, дай пак, Крис. Тук да брат... знаеш, че не сме виновни ни двамата, а онзи дед мене ме оби. Да си сложа ли другия едит там на войник или то да си остана? Добре. Аз се чудя защо няма едит там и на това раничката. Ух как. Ух как пръдна. Матата си. Хора, айде да направим на привара. Кой ще пърди най-много? Слагам вече усти, не те на устата и... Ох, майко. Хора, кажете, кой най-много ва отпуска? Когато предите или когато отпредите до туалета? Ами мен макет. Мен ма отпуска, когато бомбата ма чака да го пусна и аз излизам и на по-другото час аз вече пускам бомби и цялата туалетна прилива накрая трябва да чиста. Е сега каза, абонирайте се за канализацията. Ама що маха ти ма рука? А, до някъде знам. Знам даже псумня на ромски. Да. И ми ако кажа най-много да ти бан на канал. Ама знам друг. И знам, че един отиде на картечката. Пък аз трябва да бягам, брат. Бягай! Качвам се! Давай ти двамата ма стрела! Брат, чак да убия един, а пък двамата ма кемпиха. Не, то е, има време, аз когато нацъкна и веднага нацъкам да стрелям и то първо трябва да се качи. Хубаво е, кресаре, дай реди. Чакай да лефна, бе. Даду, бе. Е, това аз така прадам. Кръстук съм бот.
Ако сте българи, харесайте. Ами да ни харесат пак. Биде печат пак. А? А, бе, значи, а, такова, а, слушат чалга, слушат сигари, харат ламборгинита и BMW-та и пият ракия. Да ти кажа ли нещо? В България всеки чепи за празник. Значи мога са чепи. Няма никой не карта. Брат, ти ще ти дупе ги мачка. Да, да ме гледат как умира ми. И какво? Ми нищо. Че не сме ботове. Де да знам, бе, забравям, питай някой друг. Еми, отиди във Viber и натисни още и ще си видиш номера. Ти му го мале, ай тога ти си дай номер. Хубаво. Не приключа, ще ти дам номера ми. Значи, ние звъним от агенция Добър Поле, да ви кажем, че ви бяхте скамнати. Чао, до скоро и до нови срещи. До никога, чао. Еми, да направите. Чакай, не ми казвай, че от телефона снимаш. Добре. Първо го изнонете и после го скъмнете и слушайте чалга за късно. Ама те няма да... За един скъм няма да я арестуват. Особено ако е дете. Снимам! Имам хубава късна късна. Да, what? Аз му бях по 40 в главата. С синя бомба. Не, беше близко. Не си го хитнал, Хитнал го.
Не. Добре. Ма чакай, ти искаш харани, за да не може, не може да изиграем една нормална игра. Добре. Ти хочеш съм ях на лънето ето. Сериозно ли? Всички чуха.